Международната и национална награда за литература на името на Христо Ботев беше връчена във Враца в навечерието на 2 юни. Тези престижни отличия се присъждат на всеки 5 години и досега с тях са били удостоени няколко Нобелови лауреати, световно известни поети и писатели. Последният носител на наградата беше руският поет Евгений Евтушенко. Руският поет и преводач Александър Руденко е новият носител на Международната Ботевска награда. Той е отличен за популяризирането на българската литература в Русия и за превода на Ботевите стихове. Руденко показа, че стихотворенията на поета-революционер звучат вълнуващо и на руски език. Тот, кто падет в бою за свободу, не умирает, с ним остаются земля и небо, зверь и природа. Със своята поезия и саможертвата си Христо Ботев извърши няколко духовни революции, които промениха българската нация. Това каза носителят на Националната Ботевска награда професор Чавдар Добрев, който е отличен за цялостен принос към българската литература. И тепърва, затънали в троската на нашето всекидневие, ние наистина трябва да кажем напред към Ботев. Благодаря ви! Председателят на Съюза на българските писатели Николай Петев подчерта приноса на Враца за запазването на ботевските награди, дори по време на икономическата и духовната криза в българското общество.